Първото на предаването Делници. Сега имаме много гости, но ще поговорим по една тема, която е пряко свързана и с политиката, която обсъждахме до този момент, защото всичко е игра на тронове, както се казва в голямата политика. Но ние ще говорим сега за шахмата и за една нова федерация, която току-що беше основана тези дни. Да ви представя обаче най-напред нашите гости. Започвам с Цвети Галунова. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Депутат 47-то Народно събрание на Република България, парламентарната група на политическа партия Възраждане. От малка, с увлечение в областта на шахмата. Доколкото знам, имаш много награди от много национални и световни първенства. Но сега да ви представя и младите шахматистки и един гросмайстор. Започвам с Габриела Антова. Добър ден. Той е добър вечер вече. Здравейте. Здравейте. Гергана Пейчева. Здравейте. Здравейте. И Белослава Кръстева. Здравейте и на вас. Петър Арнаудов, гросмайстор. Това звучи много така сериозно. Сега искам да попитам най-напред обаче госпожа Галунова, как шахмата и каква роля играе шахмата върху развитието на младите хора и какво провокира интереса към него? Шахматът има изключително благотворна роля върху развитието на децата. Аз това мога да го кажа и в качеството си на треньор вече 8 години, да. Тъй като шахмата е бил част от моя живот вече 22 години. Имала съм така дълга състезателна кариера, след това ставам и треньор по шах. Но всъщност как шаха се отразява, може би и самите момичета могат да кажат. Аз искам да представя, това е националният, част от националният отбор на България за жени, който ще представлява България на предстоящата олимпиада в Индия, която ще се проведе между 27 юли и 10 август, като те всъщност заминават още на 25-ти. Добре, а те участвали ли са в други подобни големи прояви световни на шахмата? Не просто, че са участвали. Тук сред нас от двете ми страни са две европейски шампионки по шах. Белослава Кръстева е последната актуална шампионка на България за жени. Искам да ви помоля да ни разкажете съвсем накратко как започнахте и кое така ви увлече в шахмата. Няма да ви представям по-отделно. Аз лично не ми харесваше, че баща ми много ме биеше на шах и реших да се запиша в училище, да променя това и то взече много. И колко години вече? От 7 до 18 години, 11 години. Се занимавам професионално и така. А вие? Аз също започнах доста рано. Започнах да играя на 6 годишна възраст, когато дядо ми показа фигурите и играта. Също като Белослава, по-късно аз се записах на шах в училище. Започнах да играя турнири, хареса ми, че има поле за изява. Първата купа беше голямо вълнение и това ме запали най-вече да продължа да се занимавам. Аз съм започнала на 6 години. Спомням си, че в предучилищната имаше момиче, което тренираше шах и на мен ми стана интересно и реших, че и аз мога да опитам. Родителите ми ме заведоха в клуба и там направих своите първи крачки и след това по-сериозно започнах да се занимавам. Сега да чуем какво ще ни каже обаче един гросмайстор. Как се стига до тази титла? Аз съм по-скоро изключение. Аз започнах да играя шах доста късно. Моят първи турнир беше на 13 годишна възраст. На тази възраст, може би, част от тях са били вече шампионки. Е, нищо, ама пък вие станахте гросмайстор. Но надявам се, и те ще станат. И така, с постоянство, с доста труд. След това, разбира се, най-трудният период е периода, в който завършваш училище и трябва да избереш по какъв път да поемеш, дали да продължиш да се занимаваш професионално с шахмат или... Вие кой избрахте? Явно втория. Реших да се занимавам с шахмат и нито един ден след това не съм съжалявал за моя избор. Така, ние наскоро правихме едно предаване с представители на шахматни клубове, които имат сериозни проблеми, но за това ще говорим друг път, защото това няма да ви е първото гостуване. Госпожо Галунова, аз разбрах, че днес е учредена нова федерация по шахмат. Днес или вчера?
Всъщност вчера вечерта беше учредена, да, Българска федерация по шахмат 64. Заедно с екип от така много сериозни и амбицирани хора решихме да се впуснем в идеята да насочим шахмата в една друга посока. Коя е тя? Благотворната за шахмата. Поставили сме си за цели да върнем обратно едни от най-добрите си шахматисти, които така поради трудностите, които изпитваше българския шахмат в своето управление, през последните години напуснаха България. Голяма част от нашите гросмайстори също основно играят в чужбина. Ние много бихме се радвали да успеем да ги завърнем, да направим отново България и българския шах атрактивен, за да може тези наши велики, големи шахматисти да играят в България и да вдъхновяват по този начин младото поколение. Аз бях избрана за председател на тази шахматна федерация и така поемам тежката отговорност много, така, да ръководя много тежки екип, ангажименти който... поемате. Този е единия, другия е с квотата за българска музика в националните медии. Но все пък като народен представител, вие имате право и на законодателна дейност. Например, в Армения има закон, според който в училище шахмата се изучава задължително. Защо да не се направи и тук? Знаете ли, това е една интересна идея. Има е въведена и на други места. Да. Много е хубаво да се започне да се изучава шаха от най-ранна детска възраст. Аз и в началото на разговора ни споменах, че той има изключително благотворно влияние върху децата и това мога да го кажа от първо лице и за себе си в своето развитие като човек и в треньорската си дейност, която съм развивала, защото виждам как когато децата играят шах, те подобряват и успехите си в училище, подобряват също така и самите си качества. Почва да се концентрират по-добре, да стават по-отговорни, по-подредени, развиват се аналитични умения, така доколкото знам от ваши колеги. Да, но нали, тази идея е хубава в своята основа. Има само едно но. Дали има достатъчно специалисти, треньори по шах, които наистина да се занимават, да бъдат едновременно и шахматисти, и педагози. Ние виждаме един недостиг на такива кадри. Може би трябва да започнем от това да привлечем първо повече така, млади и вдъхновени треньори по шах, които да се занимават с това нещо и тогава да го въведем като задължителен предмет в училище, за да не получим съответно обратния ефект. Все пак, това е игра, която, за която аз знам, че влияе върху интелигентността на човека. Защото това е един по-особен вид мислене. Вие какво мислите? Съгласни сме. Шахматната игра като цяло, освен аналитично мислене, развива дисциплината на човек. Това е една игра, която, как да се изразя, може би кара човек да мисли по-логично. Не знам дали съм прав, но мисля, че е така. Знаете ли, има едно схващане, че шахматистите... Сега извинявам се за израза, но сме едни захлюпени хора. Това много хора смятат, че ние сме хора, които едва ли не по цял ден стоят на шахматната дъска. Вие вече имате възможност да го докажете, че това не е така. Млади, усмихнати хора. Аз за това много се радвам, да, че вие ни давате възможността днес да сме тук и да покажем всъщност, че шахматистите, първо вие виждате пред себе си едни прекрасни млади дами, които са не просто дали, красиви, но са и много успешни в това, което правят и всъщност те ще представляват България и смятам, че по този начин ние можем да разчупим този модел, който не знам по каква причина е изграден, но това схващане, че шахматистите сме такива, каквито всъщност ние не сме. Права сте, защото шахматът, аз така доколкото съм наблюдавал, е и творческа игра. Шахматът е една симбиоза между спорт, култура, наука и изкуство. Аз много често казвам това нещо, защото присъства всеки един елемент. Като наука има много неща, които ние трябва да научим. Като ходове, като позиции. Казахте го така, но все пак аз не знам дали съгласни девойките и господин Арнудов с мене, но шахматът те кара да мислиш, докато всички други занимания в днешно време, имам предвид тези електронни придобивки, които са покрай нас, ти поднасят всичко наготово. Смляна храна и човек само консумира. Доброто да шахмат според мен, първо, че развива логическо мислене, и второто, в шахмат разчиташ само на себе си и тук няма никаква, почти никаква доза късмет. Учите на борбеност, да взимаш решения, все неща, които са
полезни в други сфери. Има много, много примери на хора, които са се занимавали с шахмат от ранна детска възраст и след това са станали много успешни в съвсем различни сфери. Ами всички от най-обикновените хора до философи, учени, политици движат коне, царици, нали, пионки, всичко минава на тази дъска. И как е измислена тази игра, не знам, но те от векове. Да. Има различни теории как е измислена. Някои от момичетата също така учат в момента и в чужбината и успяват да развиват едновременно с това и своето образование. Да. Тоест, много е трудно и самата комбинация, още от ученическите години винаги ни е било много трудно да комбинираме училището, образователната така дейност е, да, заедно с играта на шах и всъщност шаха, като всеки един спорт, изисква много жертви. Аз винаги съм си мислил, че шаха е само хобби, но то се оказва, че то е наистина спорт. Така е, това, което им предстои сега на тези момичета, за което аз така призовавам и нашите зрители морално да подкрепяме нашите състезателки и състезатели, както и мъжкият отбор, който ще замине на Олимпиадата в Индия и така вярваме, че те са поставени в номер 15 от цял свят в стартовия лист, но ние вярваме, че те могат да стигнат до почетната тройка, така че... Вие ще бъдете ли с тях? Аз няма да имам възможност да бъда с тях, тъй като добре знаете, че в парламента в момента се развиват много горещи теми и няма как да отделя... Да не подхващаме тази тема, много е болна. Да. До сега сме дискутирали тук. Но при всички положения ще ги наблюдавам и така ще им оказвам една морална подкрепа, за която вярвам, че... Тогава обаче ще ни информирате редовно как вървят участията им, как върви състезанието. В кой град в Индия, в Делхи, в Калкута? В Ченай. В Ченай. Аз го чул за първи път. И ние така. Но... И аз също бих искала да използвам момента и тъй като имаше... трябваше да се съберат средства за изпращането на отборът в Индия за техния транспорт. Успяхте ли? Използвам възможността да благодаря на българският спортен тотализатор, който осигури спонсорство за тези млади дами за мъжкият ни отбор. И така показаха едно отношение към тази така древна, интелигентна игра. А вие като депутати му осигурихте 4000 пункта, от които хората могат да си купуват фишове. Да, нека обаче да не декларираме конфликт на интереси. Да, не, мисълта ми е, че това е приятно. Какво обаче може да даде на човек? Въпросът ми е към всички тази, как да я нарека, кариера на дъска? Ами нека да кажат какво им е дала. Лично за себе си мога да кажа, че шаха ме е научил да взимам решения. И всъщност това е една голяма стратегия. И те учи да анализираш абсолютно всичко в живота. Mm-hmm. Също така до голяма степен съм развила своята интуиция. И смятам, че наистина шахматната игра ми е дала изключително много. В тези времена обаче може ли шахмата да развие критично мислене в младите хора? Може, според мен, абсолютно. Може да развие критично мислене. И другото, което аз искам да допълня, че не само... Аз съм абсолютно съгласен с това, което каза Белослав, но шахмата дава и възможност да обикаляш света, да правиш различни контакти в различни краища на света. Даже и виртуално вече може. И виртуално, но въпросът е, че аз в който играт да стъпите, ако вие играете шах, веднага отивате в шах клуба и вече имате 100 приятеля, нали, лесно се създават социални контакти. Вие и... колко приятели имате по света? Ами, мога да кажа, че където и да отидете, винаги сте добре прият. Тъй като девиза на Световната шахматна организация е, че ние сме едно семейство и това е почти винаги е така. От ранната детска възраст съм чувал от специалисти, ако започне човек на 3-4 години, много бързо се развиват умствените способности. И особено при деца, които имат някакви несериозни, но проблеми. Така е. Абсолютно шахът може да се използва и в тази насока. Имали сме и такива деца, тъй като аз съм треньор в един от най-големите шахматни клубове Асеневци. И
Работила съм през годините с много деца, с стотици деца и наистина виждам благотворното влияние, което има шаха върху тях. Със сигурност, нали, призовавам и родителите да записват децата си на шах, защото детето трябва да се докосне до нещо, за да усети дали то му е интересно или не. Не е казано, че всяко едно дете ще се запали по шахматната игра, но бих казал, че всяко едно дете е хубаво да опита, защото пък може да се окаже, че това е неговото нещо. И тъй като попитахте за това как шаха се отразява като цяло, да. Шахът много прилича на живота, много дори прилича на политиката. Шахматът може да ни е полезен във всеки един аспект на живота. Било то, когато си правим стратегия, било то, когато трябва да взимаме бързи решения или да обмисляме пък повече своите ходове. Изобщо наистина вярвам, че шахматът е приложим във всяка една от сферите на живота и който играе шах, неминуемо е извлякал много ползи за себе си. Това е много хубаво и по-често да ни гостуват тези момичета и гросмайстора. Много е важно той пък да направи една... Трябваше да организираме една партия, съвсем кратка. Не го предвидихме. Следващия път обаче ще го направим. Аз се надявам следващия път ние да сме в пълен състав. Трябва да спомена, че има още две момичета. Много които... на къде ще ви съберем всички. Ще намерим място. Да, Миргил Салимова и Виктория Радова, които също са част от отбора за Олимпиадата. Няма възможност в момента да присъстват. Да кажем още няколко думи. Къде могат да ви намерят? Защото вие сте нова шахматна федерация. Зрителите, които проявяват интерес самите те или пък се интересуват за своите деца, къде могат да ви намерят? Шахматната федерация е първа учредена. Сега предстои тази федерация да вземе лиценза, т.е. ние ще подадем документи за лиценз и ако нали, бъдем одобрени положително, по принцип Шахматната федерация се намира в Министерството на младежта и спорта. Иначе ще може да ни намерите в почти всяка една точка на България, където възнамеряваме да организираме турнири и да бъдем така активни. За да ви намерим, трябва да ни информирате къде ще бъдат те. Ще ви държим в течение. И се надявам... Ще се възползваме, да. Надявам защото, се, че след... Много е важно в днешно време, аз това си мисля в момента, че шахът е една игра, която те кара да планираш предварително всеки ход. И това е доста интересно в тези наистина емоционални времена, в които живеем. Аз съм сигурна, че шахът помага в момента и на мен и в моята политическа кариера и като цяло аз вече говорих за това. Ползите от шаха наистина са много. Доколкото забелязвам, няма много хора в парламента, които обичат шаха. Има няколко шахматисти, между другото. Не, казвам го така, да, като шега. Но сега, какво друго ми остава, освен да ви пожелая успех? Да, само накрая бих искала да кажа също така, че относно Българската федерация по шахмат 64, която учредихме, наш почетен председател е гросмайстор Антуанета Стефанова, нашата известна световна шампионка, която ще бъде и едно от лицата ни на федерацията. Важното е да съберете около себе си интелигентни хора, които не само да наблюдават шахмата, но и да подпомагат вашата федерация. Така е. Именно за това сме събрали така един екип от наистина хора, които имат отношение към шаха, също така имат качествата, които ние търсихме, защото ние търсихме честни хора, които да управляваме средствата по един прозрачен начин, да търсим спонсори, да въведем едни иновативни методи в шахмата. Съвсем скоро ще обявим така официално и нашият отбор. Мисля, че и вие ще останете приятно изненадани. Да. Дано следващия път трябва да донесете шах. Да... Следващия път ще донесем, надявам се, медали от Лили Купо. Първо медали от Индия. Да, чакам се да попитам с колегите от апаратните. Някой от вас играе ли шах? Моля? Да. Звукорежисьора и операторката в момента са шахматисти. Значи и не имаме представители в тази интелигентна игра. Много ви благодаря, да ви пожелая успех в Индия и ви очакваме след Индия да продължим този разговор. Благодаря на Цвети Галунова за съдействието, което ни оказахте.
Ние благодарим за възможността да представим тези млади наши български шахматистки и да им пожелаем успех. И нека цяла България да ги подкрепя. Използвам възможността да кажа, че още две, той вече Петър Ранулов каза, освен на тях трите, Нургил Салимова, наша също световна шампионка по шах, и Виктория Радева също ще участват в отбора. Просто те днес нямаха възможността, но стискаме палци на петте момичета и на петте ни момчета, които също ще ни представляват. Благодаря ви, успех ви желая. Очакваме ви след Индия. Това ще стане есента, защото и ние излизаме в лятна ваканция следващата седмица. А сега ще продължим с реклами и след тях, както обикновено, ви очакваме на познатия телефон 02 код към София 809 2050.